Привет от CutPoint. Ще направим едно кратко видео за напречните сечения в Civil 3D. Как може да създаваме напречни сечения в моделното пространство, в хартиеното пространство, да показваме дадени повърхнини, да редактираме етикети и така нататък. Първоначално съм направил една повърхнина, върху която съм изобразил една ос. Ето е тази ос, която има профилна линия по терена и профилен изглед, в който е показана профилната линия от терена. За да мога да представя напречни сечения по тази ос, които отчитат теренната повърхнина, трябва да имам един обект, който се нарича Sample Lines. Ще отбележа команда Sample Lines. И съответно програмата ще ме пита по коя ос искам да направя Sample Lines. Sample Lines са напречни линии. Или трябва да посоча оста, или когато дам Enter, да избера съответното име от списъка с другите оси. Съответно ще избера нашата ос. И ще кажа, че това е примерно групата се казва линия сечения. И имат червен стил и червени етикети. Тук са зададени в... Това са линиите, а това са етикетите. С червен цвят са означени. И съответно програмата започва да ме пита за първото сечение, което ще го кръсти с първия свободен номер, съответно единица. Къде да го разположа ръчно, нали, по оста. Като аз ще използвам една по-бърза команда, всъщност вместо ръчно да ги отбождам. От ето този падащ списък ще избера By Range of Stations и ще задам всъщност автоматизирана опция в ляво да ми изчертава 20 метра и в дясно 20 метра, общо ширината на съответното сечение 40, нали? 20 метра в ляво и 20 метра в дясно, и през определен интервал в прави участъци, в преходни криви и в кръгови криви, като този интервал е през 20 метра, ще направи такива напречни сечения и също така в хоризонталните геометрични точки, които са начало крива, край крива, начало преход, край преход и така нататък. Значи в момента, в който задам ОК, програмата ще направи през 20 метра и също така, като видим, нали, някоя характерна точка, ще отбележи тази характерна точка с напречна линия и в момента, в който задам ОК, съответно вече нашата ос ще има една група, която Sample Line група, която се нарича линии сечения, и всъщност тази линия сечения, която се стана върху нея, ще вида, че имат 1, 2, 3 и така нататък до последната линия, като тези номера всъщност идват от този брояч, който ги беше задал линиите. Автоматично създава първата на нулевата точка, втора на точка 20, трета на точка 40 и така нататък. И също така, забележете, има една секция Sections, в която се казва, че тези линии се отпечатват върху теренната повърхнина. Тоест, всяка една от тези линии, ето тук в този списък, има отпечатък върху повърхнината. Линията с номер 1, която е на нулевата пикетна точка, линия с номер 2, която е на 20-та точка и така нататък. Много наброй, нали, колкото са наброй линиите, толкова отпечатъка имаме върху тази теренна повърхнина. Сега, ако всъщност вмъкна на този етап нова повърхнина, примерно задам от секцията Insert Length XML, това е една проектна повърхнина, която съм си я задал ето тук, само ще сменя нейната визуализация да бъде проектна повърхнина. Окей. И искам тази проектна повърхнина да я отпечатам върху червените напречни линии. Забележете как тук Section седи само теренната повърхнина, няма
нямам друга повърхнина, необходимо е да се посочи поне една червена линия от Sample Lines групата, да се натисне ето този бутон горе Sample More Sources и да се каже кои обекти, кои нови обекти, които по това време не ги е имал, когато са направени Sample линиите, кои нови обекти да се отпечатат върху Sample линиите. Посочвам тази площадка, добавям я и казвам площадката да се представя с стил проект в напречните сечения, там където се пресича Sample линиите. И сега забележете в момента, в който се съглася, ето тук в линии сечения, в Sections, освен терен, ще има и площадка. В момента, в който кажа ОК, ето тук ще се появи и площадка, като тази площадка всъщност ще бъде също така един списък с обекти, или това са обектите на напречното сечение, като в случая това е първата линия с стил проект на станция 00, втората линия с стил проект на станция 20 и така нататък. Ако терена е съответното сечение с стил терен на съответната пикетна точка, то при площадката то стила е проект, същото е, нали, на същото място се намира съответната станция и всъщност като направим напречни сечения, програмата ще вземе за нулевата линия, ще вземе отпечатъка, който има за нулевата пикетна точка върху терена и за нулевата пикетна точка върху площадката и ще ги изобрази в напречните профили. Така че нека да преминем нататък към самите напречни профили. Ще отида от секцията Home, изчертаване на Multiple Views, Create Multiple Views. Това е подадена Sample Line група. Ние казваме какъв интервал от групата да отпечата в напречно сечение. Съответно, интервала по условие от първата пикетна точка до последната пикетна точка, като обаче има възможност, нали, да се казва, примерно, от къде до къде да бъде. Искам да намаля, съответно мога да задам от 0 до 500, това означава, че няма да продължи 500, 600, 700, чак до 938, няма да ги има. Ще има само от 0 до 500. Това ще бъде заглавието на всяко едно от напречните сечения. Съответно ще пише каква е стойността на пикетната точка. Това е стил, с който се представят напречните сечения. Като този стил е всъщност колко да бъде, нали, отляво надясно ли да бъдат направени, какви да бъдат съответните мащаби, когато те бъдат направени, каква информация да има за надписа, каква информация да има за хоризонталната скала, за вертикалната скала и кои обекти да се виждат и да не се виждат съответно в напречното сечение. Общо взето, обектите, които се виждат, са надписа лява, дясна, горна, долна ос, плюс надписи, примерно, дясната част да пише кои са главните коти. Така че, в момента, в който дам Next, тук ще избера опцията Draft на този етап. Малко по-късно ще видим какво представлява и Production. Draft е в моделното пространство се показват. Ще дам Next. Тук имам отляво и отдясно на какъв интервал да бъдат. Съответно ще се съглася. Ще дам Next. Това е височината, на която да направя съответните напречни сечения. Нали, всяко едно от
напречните сечения ще има височина 10 и се надяваме да е достатъчно равен терена, така че да се помести тук, иначе може да се върнем и да сложим по-голямо число. На следващата опция е всъщност съответните повърхнини, които се пресичат, дали наистина искаме с тези стилове или ли искаме някакви етикети. В случая на този етап ще дадем без етикети. Дали да има и антетка, в случая без антетка ще бъде. И когато задам ОК и цъкна ето тук, всъщност ще получа много наброй такива сечения от 0 до 500 съответно, които ще показват, нали, различни елементи, нали, от 0 до 500. И ето е тази червената линия, всъщност площадката, която ние влизаме, всъщност 28, 29, 30. Някъде тук са ни и нашите, нали, свършва нашия надпис, ние влизаме и тук, и тук някъде е 500-та точка. Така, това е единия вариант, варианта в който ние разполагаме в моделното пространство, т.е. използваме на онази опция Draft. Какво обаче, ако искаме да използваме шаблон, с който шаблон бихме искали да наредим тези напречни сечения в нашите хартияни пространства? Така, трябва да си създам първоначално такъв тип група, която всъщност да бъде дефинирана не да бъде драфт, а да бъде продъкшън. Какво имам предвид? Имам предвид, че ето тук в този списък вече имам една Section View група, която Section View група, ето тази, нали, от 0 до 500, е всъщност настроена да бъде граф, да бъде в моделното пространство. Сега, ако отида отново на този бутон Create Multiple Views, тук ще задам от началото до края да ги направя, от първата до последната. Отново ще дам същите настройки тук, ще дам Next. Обаче тук вместо да давам Draft, ще избера Production. И като за Production програмата ще ме пита кой шаблон искам да използвам. Аз ще посоча бутона с трите точки и ще кажа, че бих искал да използвам шаблон, който е А0 в мащаб 1 към 500, за да нареда в този мащаб съответните напречни сечения. Давам ОК. След това Next. Общо след тук много си приличат, нали, това, което е драфтик, това, което е продъкшен, нали, едно и също е. Това е в страни ляво и дясно. Това е в вертикално отношение, колко да бъде. Това е в отношение, кои да бъдат линиите и какви стилове да има. Като в този случай мога да кажа, примерно, бих искал тук площадката да има етикети проект. Next. И ето тук ще създам съответно напречните сечения в ето тази точка и забележете, в момента в който цъкна, програмата създава също така и там, където е листа хартия, т.е. ние сега в момента правиме напречни сечения, които са за продукция в напречни сечения, така че програмата автоматично хваща листа хартия и разполага съответните етикети, ето ги тези, които се появиха ето тук. Това са напречните сечения на площадката. Ги разположи в такъв лист хартия, като този лист хартия всъщност вижте как съответства на Section View Group втори номер. Сега те общо взето не се различават много-много от първата група, нали, която беше за моделно пространство. Тези също са в моделно пространство, просто имат един лист хартия, или една рамка, която ги обрамчва. За да може да ги изпратиме, ето тази втора група, да отидат в хартийното пространство, трябва да направим следната команда. Първоначално трябва да сме ги създали като Section View група,
Но след това трябва да отидем на секцията Output и ето тук да кажем Create Section Sheets. Тоест, в момента, в който сме наредили такава последователност от напречни сечения, които са в Production схема, може да отидем на Create Section Sheets и ето тук от тези бутончета ще задам всъщност, нали, да не бъде от моделното пространство. Всъщност забележете, ако дам от моделното пространство и дам Create Sheets, програмата ще каже, не, ти си ги направил тези да са драфт, но трябва да покажеш такива, които са Production, така че всъщност ще покажа тези, които са от втората секция. То ще ми каже как искам да се казва sheet-set, който искам да получа. Съответно може да бъде напречни сечения. Къде да бъдат, нали, това е къде да бъде записано съответно този sheet-set. Необходимо е да се запази този файл преди да се създаде sheet-set. Ще се съгласа и ще кажа ОК. И автоматично програмата ще направи един sheet-set, който сега в момента ще има само един лист, който ще гледа към нашия файл. Ето тук има такова хартиено пространство, в което ето е рамката, която отива на същото място, където е съответния viewport. Нали? Ето този обект десен клик Properties е всъщност viewport, който е заключен в мащаб 1:500. И всъщност програмата знае, че ето това е такъв шаблон, който ние когато го извикаме през моделното пространство, нали, му кажем създай Session Sheets, нали, за съответната група, то програмата автоматично знае, нали, обръща се към съответния шаблон, който пази листа, този лист се зарежда и автоматично приравнява вюпорта на листа към рамката, която ние имаме и съответно се получава такъв списък с лейаути, с хартияни пространства, в които се добавят съответните напречни сечения. Сега, това е общо взето по напречните сечения за драфт и за продъкшън. Нека да разгледаме какво всъщност се случва с тези етикетчета. И видяхме, че когато цъкнахме, нали, етикетчетата да бъдат по съответно в по проектната повърхнина, по повърхнината на площадката, те се появяват на нулевата точка и забележете как се появяват и в крайните точки, ляво и дясно. Всъщност, ако дам върху даден етикет, десен клик Edit Labels и вляза ето тук, практически това, което мога да направя е да пипна и това число Leading. Ако сложи числото Leading да не е 100, а да е 0, и дам Apply, всъщност забележете колко много наброй такива точки ще ми направи в това сечение, което е зададено ето тук. Всъщност това са Great Breakpoints. Great Breakpoints. Това са местата, в които имам чупка на повърхнината. Какво означава чупка на повърхнината? Означава следното нещо. Означава, че там, където моята повърхнина има триъгълник и съответната линия, например, ето тази, пресече този триъгълник, ето тук имам чупка. Независимо, че това е равен участък, пресичайки даден триъгълник, всъщност се получават чупки. И затова, когато погледнем, нали, първата тази, ето тази тук, и кажем, бихме искали да видим всички чупки с leading 0 и му кажа apply,
Всъщност това, което ще видя, е чупка. Ето тук, чупка ето тук, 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 тук. Тук в уста винаги има чупка и още две чупки в стане. Така че, за да не ги надписваме всички тези, имаме възможност да зададеме десен клик Edit Labels и да сложим ето тук такъв уидинг, който да е достатъчно голям, че да вкарва само първата и последната точка. В случая съвсем спокойно бих могъл да дам примерно 25, защото знам, че и в ляво и в дясно ста е 24, така че когато задам ОК, знам, че имам достатъчно разстояние, че да разположа съответно само първата и последните точки. Сега, ако искам на точно определена точка да поставя етикет, то мога да посоча напречното сечение и в падащия списък Add View Labels да дам Offset Elevation и съответно да отида на някоя точка, която бих искал да отбележа и да я посоча. Съответно, примерно, на следващите сечения, примерно ако искам още такива точки да разполагам, трябва да посоча съответното сечение, Add View Labels, Offset Elevation и всъщност, когато отида на някоя точка, мога да задам точно на тази точка да ми добави такъв надпис. Нали? Но трябва да е точно на съответното напречно сечение и да задам съответния етикет. Защото иначе, ако всъщност кажа, бих искал да отместя ето този етикет тук, този етикет, неговата координатна система е свързана с горния напречен профил, надлъжен профил и всъщност вижте какво се случва. Той гледа към този и обаче показва, нали, не към този, в който е разположен, а към този горния. Вижте как е 760, а пък горе е 775. Така че той трябва да бъде, нали, на съответното място, където е разположен и да не е нито долу, нито отгоре, защото отгоре също може да даде такъв тип разлика, нали? Той трябва да си точно на своето си място, на което сме го направили. Тоест винаги, когато тръгваме, трябва да тръгнем от съответното напречно сечение и вътре в него да зададем съответния етикет. Така че по този начин вие можете да си организирате напречните сечения и в случай, че искате да напишете нещо допълнително, просто за единични такива надписи можете да слагате Add View Labels и да надписвате. Благодаря ви много за вниманието и се надявам да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика.